Здравейте, да, господа, аз съм Гунди с братовчет ми Рашко. Сега ще играем. Къде си, Раша? Видяхте? Дайте ни къща, да. Точно така и тя. Аз бях от горния факт. Където ми. Ко плес, бе? Нищо да не са. Той забавно да знам. Нема, що сте заплашили, само те промени, като байна се чуе. Гуди да си направим комин. Комин ни трябва. Трябва ли на нас? Ето направи един комин. Не, дъще. Не говори така. Госпожата е по-възрастна от мен. Не, мамо. За нищо на света няма да остана тук повече. Госпожо, Че ли нашата къща? оставете на мен. Аз ще се погрижа. И те моята стая. Гуди, не пипай в печката. Вътре са печат тук. От седмици не съм държала дори 100 рупии в ръцете си. Нищо не ми остава. За всичко се налага да моля към ли. Добре, ще поискам от нея. Не, в никакъв случай. По-скоро ще умра. Няма да има. Така да знаеш. Гуди, ела бе. За пръв път чупиш нещо, за това ще те пожаля, Кундан. Но запомни, че в тази къща ще единствено Христос. И ако пак щупиш нещо, ще се наложи да платиш за него. Разбрали? А що се отнася до парите? Дори да ме беше помолил, трябваше да ти дам. Изразходваш енергията си в грешна посока. Ако вършиш нещо добро, щеше да печелиш пари и да бъдеш полезен на себе си и на майка. Човек, имаш ли зляз? Кога ще зависиш Имам, от да. нея? Тя те смята за своя опора. Цялата гориш. Боже, Не искам да те виждам никога повече. ще ти А? прикача това. Имаш ли? Да. Дай ми. Чакай. Ой, ти си много, много лоша. Лоша. Лицето й побледня. Каза, че детето мълнува заради треската, но ми се стори странно. Имам чувството, че тя крие нещо. Затова дойдох да ви кажа. Благодаря ви, доктор Анант. Вие се тревожите много за Нимболи. Но мисля, че сте се заблудили. Знаеш какво ще направя тук сега? Но рапчек. Може да крие. Какво е щастие? Знаеш какво съм измислил? Яки работи, които да направя. Вече може ли да даваме на Нимболи зеленчуци и хляб? Да, вече много благодаря. Може да и дам. Гладен съм. Но дай нещо повече. Теле. Предупреждавам. Да, Да не се опитваш да похапваш тайничко. Година, защо
Да. и споделят всичко. Аз ще пусна малко музика. Аз тръгвам. Благодаря ви много, доктор Ренат. Няма за какво, госпожо. Музика, музика. Довиждане, бабо. Чакайте само да си таковам играта. Гърбът ще е заболил от толкова лежа. Аз имам по-добра идея. То така. Влизам пак в сервера. Или магазин я вisi Andrei, я ведь я кенска че честай ту помогу ханикаса. С листа. Не, няма нужда. Бях много жален и излязох да си купя айран. Донесох няколко бутилки за вкъщи. Кой знае кога ще оживея. Не, остави, няма нужда. Това е айран, не е алкохол. Омага. Пак трябва да го изключа.